смачканите, трябва ли да се превърнеш в тиранин и дявол, за да ги смачкаш? Оценка на състоянието. Превръщането в тиранин не решава проблема, а те прави част от същата система. В историята всеки спасител, който е взел къмшика на потисника, е станал поредният властник, а хората са останали същите. Чувството ти е разочарованието на идеалиста, прекършен месианизъм, трагичният архетип на падналия герой, като Влад Цепеш Дракула. Първи. Анализ. Заслужава ли си да се бориш за хора с робска психика? Въпрос. Защо хората се обръщат срещу този, който им отваря очите, и продължават да слугуват? Отговор. Действат психологически и социални механизми. Научена безпомощност. Хората са претърпели толкова неуспехи, че спират да вярват в промяната. Доброволно робство. Етиен Дьола Боеси. Потисничеството съществува, защото народът доброволно се подчинява и се бои от риска на свободата. Стоицизмът и историята. Още в древността властниците са ползвали учените и стоиците за нуждите си, но никога не са ги допускали до реалната власт. Масата винаги е следвала силния на деня, а не мъдрия. Въпрос. Трябва ли да минеш на страната на лошите, за да бъдеш чут? Отговор. Не. Ако станеш агресор, това няма да промени съзнанието им, а само ще те разруши отвътре. Омразата и мачкането не раждат будност, а още по-голям страх. Втори. Анализ. Влиянието на средата, матрицата и бъдещето на децата. Въпрос. Как да пречупим системата? Градина, училище, работа, сметки, пенсия, когато тя е задължителна? Отговор. Системата се ползва само като формалност за диплома. Истинското възпитание за наят, финансова култура и независими принципи се дават у дома. Въпрос. Какво да правим, ако децата нямат веднага собствен бизнес и трябва да работят за чужди хора? Отговор. Работата за друг е само временно средство за оцеляване и трупане на опит, а не крайна цел. Важно е децата да не развият психологическа зависимост към шефа, а да гледат на труда си как да стигнат до собствена стабилност. Въпрос. Какво да правим, ако децата се съберат с хора с робска психика? Отговор. Силно изградената личност води по слабата. С критично мислене и самочувствие, те сами ще търсят равни на себе си или ще отстояват себе си у дома. Въпрос. Възможно ли е малцинството да промени системата? Отговор. Промените никога не се правят от цялата тълпа, а от малко, организирано активно малцинство. Целта е децата ти да са част от този буден елит, а не от подчинената маса. Трети. Анализ. Защо излизането от матрицата е почти невъзможно и какъв е единственият път? Въпрос. Защо индивидуалната борба срещу системата обикновено се проваля? Отговор. Защото докато ползваме парите, банките, законите, съда, полицията, медиите, храните и училището на богатите, ние играем по техните правила. Системата се сменя на всеки 30-40 години, за да обърква бедните и средната класа, а властта, администрацията и капиталът се предават по фамилна линия. Въпрос. Какво е частичното утешение на индивидуално ниво? Отговор. Да не работиш до 7-10 години за чужд шеф, а да развиеш собствен бизнес или занаят, който да предадеш на децата и внуците си. Така поне купуваш частична икономическа независимост и спокойствие за рода си. Въпрос. Какъв е единственият начин за реална промяна на обществено ниво? Отговор. Сами от себе си нещата няма да се променят. Единственият шанс е изграждането на организирано общество от критици и неконформисти, под формата на партия или движение, което да постави под пряк обществен контрол медиите, политиците и администрацията. Четвърти. Практически изводи. С какво да се примирим и какво да направим? Примири се. Мнозинството винаги избира най-лекия път на подчинението – заплащане, къща, пенсия. Не можеш да спасиш някого, който сам не иска да бъде спасен. Спри да се бориш на дъжда. Не изразходвай здравето си за хора, които ти се присмиват. Свий кръга. Насочи цялата си енергия, мислене и ресурси единствено към семейството и малцината будни хора около теб. Олекоти живота си. Използвай молитвата, вътрешния си мир и своя неконформизъм, за да запазиш ума си чист, без да носиш товара на целия свят. Подпис. Куки 77 неконформист. Човек от ромски происход, мюсюлманин с българско гражданство, самоугдеист и критик. Дата: 14 август 2026.